Здравейте за всички, които сте зодия Телец или имате асцендент Телец, прогнозата за месец май. И така, общата ви енергия е сякаш искате ново начало, искате да започнете нещо ново, но сякаш нещо не ви достига. Имате ресурси, но сякаш може би смелост не ви достига. В любовен план е възможно да се чувствате понякога самотни. Хем да имате партньор, хем обаче да се чувствате самотни. Може би искате да започнете някакъв разговор с вашия партньор, но все нещо не ви достига, за да започнете този разговор. В работен план нещо се придвижва към вас. Нещо, което ще ви направи по-социални, с повече контакти. Възможно е обаче да търсите себе си. Възможно е да търсите път или да търсите правилната работа. Да се чудите, това ли е моята работа, това ли искам да продължа да работя. Като цяло енергията ви за месец май е доста слънчева. Най-вероятно ще имате добри възможности, така че използвайте ги. И сега за вас, за всички, които са Телец и асцендент Телец, ще изтегля една лунна карта, послание от Луната. Какво ви носи? Наближава някакъв огнен момент, наближава някакъв момент, който сте най-вероятно отлагали. Възможно е сега през май месец